Здравейте, аз съм Гавин и това е сървъра Soulcraft. Той е сървър на приятелите, както спомена Крафти в един от неговите клипове. Ето тук аз оцелявам. Това ми е фермата, другата част от фермата, малка къщичка, не е кой знае какво. Ще спра звука. За да влезете в този сървър, трябва да направите кандидатура и да я пратите или на скайпа на Creeperface. Той ще бъде в описанието. В описанието трябва да пише на колко години сте, от колко време играете. Не в описанието, в кандидатурата, извинете. Трябва да пише на колко сте, от колко време играете Minecraft, как се казвате, какъв ви е никнейма и такива неща. Трябва да пратите и World с постройка хубава. И ако Creeperface ви приеме, ще ви пита за никнейма ви. Вие като му го кажете, той ще ви включи в whitelist и ще можете да играете с мен, Crafty, Dexter, Creeperface и всички останали тук. Да, за това направих този клип, за вас, да знаете само как да влезете. Сървъра се казва Soulcraft. Това е.